Здравейте отново! Една от животоспасяващите асани е риба, така наречената мация. Сядате в седеж, поставяте краката един до друг, сядате върху дланите, събирате ръцете близко, обръщате се леко на едната страна, пускате едната предмишница, другата. Внимателно отпускате главата надолу-назад, без да докосвате земята. Дишате мислено през областта между гърдите. Наричаме я сърдечна чакра. Дишате мислено през средата на гърлото. Наричаме я гърлена чакра. Бавно през единият лакът, през другия сядаме. Тази асана е изключително важна за имунната система. Подобрява дейността на сърце, бял дроб. Изключително важна е за дейността на гръбначен стълб. Желая ви успех! Не се отказвайте! Бъдете здрави! Харион!